Здравейте хора! Цецо Протобеге! И здравейте хора, съм Цецо Протобеге и днеска добре дошли в последния епизод, поредния епизод на Clash Royale. Clash Royale не е, това не е Clash Royale. Clash Royale? Майнкрафт е. Добре, нищо да не пипаш, иначе ще те убия. Абе, дай ми нещо, това кенеф ли е? Не, това е твоята къща. Сериозно? Да. Добре, поне имам къща. Можем ли Ела! неща? Ела! Добре, идвам. Влизам в злом. Ой! Абе, казах ти влизам в злом. Добре, какво? Добре, бъхни, фей. Не той. Ей, той е чест. И вземи меч. Добре. И една, и три сръбени кирки. Ако искаш. Може ли чест? Вземи той големия. Не целия, Може ли чест? И виж сега. Не, защо взимаш? Не може ли тези? Ти имаш две, бе? Една взимаш чест, взимаш си такова за музика. Ей. Много си. Взимаш кол. Може ли с такова? Взимаш една от двете брадви. Която Може искаш. ли с такова да ми дадеш? Да. Също... Не, аз си го взех. Също... В честа има. Ама не тънко. Ама на мен ми трябва. Не знам, нямам. Извинявай, искам, може да разгледам. Имаш ли? Няма нищо. Още не съм ги напълнил. Аз нямам... Ето това тънко стъкло, което е 3, може ли? Да. Това е за удрането преди малко. И също... тези каменни оградки може ли? Кой? Каменните оградки. Да. Всичките. Да. Ако ме някой ще ми ги даде. Да. И да. Добре, довиждане. Довиждане. А този блок какъв е? И да, искам да ви кажа, че всъщност Иване я живее в старата ми къща. Блока. Не в блока, това е новата ми къща. Блока е новата ми къща. Тази старата там. Да. Ами не, аз си Ела да я видиш отвътре. Ела. Размотаваш ме като кюфтел. Това е моето село. Абе, размотаваш ме като кюфтел. Да, това виж, е виж вътре. най-прекрасното нещо, да летят 3 купчета. Вау. Виж вътре. Хага е Добре. Нямаш нищо. Нарочно тук съм ти оставил тикви и работи. Добре. В другия чест си имаш малко храничка. Той е чест, няма нищо. Оставил съм ти. И аз ще стоя неща, в които няма да можеш да влизаш. Тук има някакви... Не знам как... Да, отсяках едно дърво, сложих ранени неща вътре в дървото и се получи като паркур. Ела да видиш. Ама съвсем мънчък. Какъв ти паркур, бе? Някакви То не може купчета, да се щупи. То не може да се скочи, бе. Да. Сега Тук зад къщата виж кой има. И може ли да ти покажа тъй крафтинг тейбъл? И какво? Чакай, виж, от тук започва селото. Да, видях. Вилич. Сега знам какво да направя. Ей, там много надалеч имах една къща. Нещо не изчезна изведнъж. Имах една църква, тук имам някакви магии правя. Тук някакви магии си правя. Парти. Хора! Време на такова малко музика. Нещо не се получава. Това е ужасно. Какво да направиш? Тук една музичка искам да пусна. Не става. Да ходя. Айде, покрива на сградата. Добре, виждане. Искам да ме видиш къде.
Виж къде съм. Не искам да гледам. В къщата е старата. Къде си? Еми, тук обирам тикви. Ти си невидим, аз не те виждам. Да, аз съм невидимия човек. Къде си? Виждам те. Виждам ли? Виждаш ли ме мене? Да. Давай, Давай, скачай. Ще те призная, ако не умреш. Не скочи като мъж. Бях на няколко бях на доста сърца, целявам хора, обаче батерията ми свършва скоро. Така че... Прасето си изкачва! Но това беше жестоко. Една пържола. Жесток. Виж. Айде бе! Това е. Да, ръчка и А това? Това е мината, която запуших, за да не идват чудовища. Отново. Ти ще имаш няколко къщи. И оня кенеф там също ще е това. Какъв кенеф бе? Не кенеф, ама не знам, туалетна някаква така. Добре, да виждаме. Какво правиш, бе? Разгледаш? Какво правиш? Какво правиш? Правиш ми, казва мината ми. На 2 секция съм! Тъпко. Добре, че нямах нищо. Да. Дай си ми. Къде си? Не мога да те видя. Къде си? За какво съднеш? Защото сега ти... Ей, сега ще те прибия и... Аре, идвай му. Аре, искам да ми дойдеш. Чакай малко сега. Аз ти виждам никнейма. Окей. И какво? Сега ще видиш какво ще стане. Кой ще стане? Ще пръднеш. Сега ще видиш какво ще стане. Хора, пригответе се за битката на века. Ама не, ти няма да ме биеш. Защо? Аз ще направя един удар, който ще е ясно. Ти не можеш да намериш. Не можеш да ме намериш, бий колко си слаб. Къде си, бе? Ами, познай където те прибих. Къде си, бе? Къде те прибих? Къде си, бе? В пещерата. Къде си? Осветената. Ама и виждам и друга осветена пещера. Тази пещера колко е тук? Добре, виждаш ли ме? О, да бе. Ти си изгасил някакви факли. Да. Ето това е. Къде си, бе? Ами там съм. Къде Ама си? потърси ме. Аз се Виждаш скрих. ли? Моля ти се. Не. Изправи се. Няма. Моля Ти те. си почти до мене. Сега се отдалечим. Ами, не, вътре в мината съм. Къде? Вътре в мината съм. В коя мина, бе? Ами, отдалечаваш се. Отдалечаваш се много. Влизам вътре. Така, напреде, после твоето ляво. Какво? Ляво. Къде е ляво, бе? Чакай, може ли да видя къде си? В някаква зала. Добре, виждаш ли ме? Не. Никнейма? Не. Ето е там! Това не е навътре, това е навън. Дай да видам. Може ли? Не. Дай да видя те! Няма. Хора, голямата скрънза. Добре, виждам те. Голямата скънза е сега ще намеря. Аре. Ей, то е! Не бе! Тъпчо. Аз сега гори. Виждам, бе! Умря ли? Не. Това е супер.
Сега загубих къщата заради тебе, какъв си. Аз... Намерих мина! Аз съм супер герой. Ама си дори за палката. Скелет! О, крипър. Гръмна. Къщите, видях ги. Супер селта. Не влизам през правилния ход. Обаче ще те прибия. Аре, идвай. Един скелет се опитва да се качи върху блока и падна. Не скелет, а... Два! Не мене! Абе, не бе, него бе! Него! А, зомби! Аре. What? Bye, my friend. Я убий ти него. Тебе гонят вече. Сори, бро. Идвам при тебе. Пак ти гони тебе! Давай, пак! Fuck you, Стига си псувал, деца ни гледат. Кои бе? Някакви деца може да ни гледат, бе. Аз се спасих тъй, че не ми дремеш. Спасих се! Еми той аз се спасих. Спасих се! Да, бе. Отворих си и двете врати. Звъки. Хора! Нуба е при нас. Ое, знаеш колко гадно е така да казваш на някой нуб? Нали, на мен са ми го казвали. Ще си направя отвара. Не трябва да говори